Айде, ус! Айде, казах ти, айде! Казах ти, бе! Куче, куче! Айде, мшета, да видим сега кой ще стане. Да ни кажа шанс. Че? Екото? Не. Добре. Камикадзе. Е, бати ли върти ма това? Чаче, кое и си ползваш? Аре. Е, това камикадзе, ако. Железен. Аз си махвам записите на Хаши Какос. На Хаши Б. Що? Нямам смисъл. А, аз нямам и пари си купа колата Хаши Какос. А, не. Да, фък, защо ще имаш? Няма смисъл. От кое? Ма нали казваш, не искаш ще записваме това, не деха би един тайм за тъпта простотия. Батя, как ще се направиш CLS в Арсула? Бате, ако ти кажа, че в целият турнир за момента има... Ама, Йорди, нямаш горила, моето вече. Давай, стига протестира, бе. Кога съм ти дал горило, нямам. Зареждай, бе. Чувай! Без станцията знаеш къде. Виж го багава, има 42. А, ти ли си на... Само ти ли си на три победи, бе? Да, бе. Няма никой. Ба, още една лада на две победи. Ама, не е дошла така още. Те ги е страх от тебе, защото знаеш, съм записал 22 в топа. Не, да, няма... Като видят хубавата синя иконка, много бързо ще разберат, че не караш те. Покува. То и аз сега... Ох, майко, как набира. Еднакъв на 4. А вие не са напробвали ли сте го? Да попитам, не са напробвали ли сте го? И той ще жули, 100%. Ма не съм. Той за това кофта, брат. Тут. Ладата е бавна, да знаеш. Коя от всичките? Една сива направит. Над 45. И 4. Добре, сега отчувам, че е само... Биха се една хуба. Сега как му вижда, че има някаква лада направит? Бе, брат, вече на 5 били. Прайд. Този е бавен, дай ли, пускай го. Добре, ще се доверя. Лука е при мене. Пускам го, бе, да кой ще стане. Тора сменяш... Май много рано. Не знам. Аз как че бавя. Какво е това? Защо? Първа е с скоростта на третия слот. Може да са по-добре. Не са по-добре. Луката бърз ли? Ми 47. Какво 47, бе? 4-3, 4-7. Що не имам предварително, бе? Е, това е лука, брат. Очакваш. Ма много раунд ги смени тия, брат. Ех, малко е. С ох. А, давай малко. С... Не, да, кола преди си даваше констант 50-60 най-много. Ма трябва да и свикнеш. Ти не си е карал. No shit, брат. Еми, то не се казва да ти снимам колата. Почвам и турнира. Не мога влезна в акаунта. Какво правим? Какво правим? Кажи час-два преди това, тя дама си да си го побараш малко. Да я усетиш, кола ли е, рейс ли е. Аз не мога разбера къде трябва да се сменя и човек тя всеки път. Е, затова карай на скоростта на третия слот. Те са по-заначинаещи. Ще те еба с тебе. И с тях пак дава 40. Ще ти кажа аз начинаещи.
Репакваш, правиш лада, която е 1000 пъти по-постоянно това. С ладата през телефона, сигурно съм дал 3 пъти 0.9. Опа, воу, чакай бе, къде тръгна? Абе, лаунча на колко ти? Аркуас обича да е във въздуха, да летиш с птиците. Жалко, че тук Мерседеса няма да стане, човек, ако вървиш 30 на 70 и куче. Да, сигурно дойдоха някакви. Да, дойде друга лада. Ми аз съм на 6 победи навън. А, е този би трябва да го бия. 4-3, 80 някъде това. Как че, това да, дава 40. Да. Не го гледаш ли толкова бавно? Why the fuck you lying? Why you always lying? Добре де, най-верно е бавно. Не мисля, че дава 43, бате. О! Бако, Веско, че те бие. Тихо е, момче. И това не го бараш. Е! Стига, човек, бих го един път. И то не го баш. Ето само лади така. Аз ти казах, откакто аз си имам лада в този шибан, кога всичко живо е с лади. Не мисля, че е така. Е, добре, ти нещо различно от лада видял ли до сега? Да. Какво? Е, това. Това е така, бе, кой е наврел в това клас? Направо... Вау, дари 60! Абе брат, ти не мога караш, човек това дава по-хуя времена. Иво, снимаш ли? Да, снимам. Той камри ще ме изведе до върха. Ай, сега ги буства камени, бе. Картоф. Мангал. Яс, арсоп. Ей, сега ще доведа и аз. С кво е? С една калибра, брат. Каква калибра, брат, човек? Ето бе как... Гусна луката към мене. Каква лука, бе, човек? Бе, ти че... Лука, спержи! Какво? Да, бе, лука. Ей, сам, че те се ги убиш. О, луката е с лампи, брат. Де ли? Луката е някъде... може би 4-3, 80-90. Пускаме са, значи. Ма, хубаво с мене. Аз с 30 му направих половин кола. Лъжец! Ма какво лъжец, брат? Аз ти казах. Е, ти с това време, как чакаш да го пиша, аз ти казах 60. Може би 4-3, 80-90, 80-90, 80-90... Какво? Каза 70, човека, 80-90, каза 90, чак тръгна да казва. Еми, брат, бе го с половин клака, какво да ти кажа? Добре. Ми смене малко по-хубо, не знам, или си служи скоростта на третия слот, може да ти потръгне или служи и другата, ако не знам. Или си опреши балата кола. Ма тя колата вари... Го каца чуй. Дай ми ладата! А, не е ладата. Ладата е скъпоценен камик. Опа! А, ти ма е... Уооооо, 50! Тоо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 о
R34 съм давал 52 ауди. Абе, мълчува, манго. Ще чекам в газа. Където и жули се шити всичко. Задна, предна, сток, прак. И пак ти напомня, Лука е с слабо време, още не е дошъл при мене, т.е. не се е пускал до сега.
Може ма ти се става време, ще паднеш от него. И да, защото не ми се изстреля, тъпят и барутник не ще да се те изстрелва. Ма ти сигурно си сложил грешните гуми, тър. На пет победи, бе, какво прави, бе? Иво, къде си, бе, ут? Пича ги бусна, си ще ка мене, сигурно. Тета с калибра в ръката, сигурно... Те дава 62, брат. Съм 62. Кво дава? 8.60, тя ма е сгрешен сетъп. Тя не е с хубава баланс. Това върви ли бе? 30 пъки с наклонено качване. То трябва да е наклонено напред. Кажи другата предна броня, аз с тази предна броня не харесвам тази кола. С стоковата е по-констант. Какво това е? Гледайте бе чу, ай Абе, да ти бе ми барутника шибан умрял. Добре, учиди на това тъпото вмирисано еко, дай да го видя какво е. Точно така, деликатес житница. И сега ги пури. С кво? Ето го е! Опел калибра! Какво майка спреш тука, брат? Гляши ли сега как пада опелчето? То не е направено за този клас. Шао. Ей, Йорди, направо ги упопеля всичките, бе. Ама ти, аз съм почти сигурен, че сменяш 5-та и 6-та много рано. Не е отбавната, с това време трудно го биеш. О, абе, имам 10 минути, 2 тука да тръба. А опит имаш ли? Да. А брат, Шао ме убиве, теба, мамо. Май имам. Хубо е да ни тестваме. Мисля, че не са това тия двете гуми, съм сигурен. Е, аз не бих какво се случи тука? Много жестоко паднах тука, аз дадох 44! Йорди, тази кола ще те осъдя с тази кола. Няма. Братли, колата е записала 4-3-22. Ти си наркоман, ти си плебей, ти не можеш да я караш. Ти се самоуби. Аля с калибрата в 4-5-10 врата, ще малко ще догоня им. Брат, как ще ми наред този барутник, бе? Брат, калибрата е по-голям барутник. Въобще не съм. Тя колата не е карана. Ама миналата седмица я записах с PC и нещо в тупа. От първия път. Тоз пък, тоз гледай го как ще се направи гол в две тука. Ае, мааа. Да питам един въпрос от 9160-9200. Уау! Даде 54! Тъпия ти барутник тръгна. Абе сменяй ги там, бе, брат. Не бе, че сменяш много ниско, май бе. Абе са 47 на ония бос. Бо, 47 ли? Да. Абе, да. Ти вече някак го пивам. Аз се опитах да ги догоня, но... Ряшко се отказах. Той май ще го бият тази лада. Тя е много ниска. Но Mad Max е. Не знам кой ще. Е, Mad Max с 30 на 70 баланс, ама... Субарото ти е барутник, зато ми ще. Оу, ес, бро! Колата е слаба, не съм аз слаб. Колата е слаба. Как ще кажеш така на Нисана, миле? Ама бягай, бе, Нисан барутници. Няма нито един хубав Нисан. Единствените хубави Нисани не съществуват тук в играта. Няма да коментирам, Иво е малко умен. Брат, ако караш калибрата ще си промениш мнението за Нисана. Гледай, ама може ли под 5-4 моля кола, благодаря. Науката между друго, ма не, сега не се пускай с никой врат, стой и чакай. Къде е моето любимо камери да го бие? Бате, сега пак ще ги буснеш към мена, картоф. С кво да ги бусна, че аз ще дам сега ги. Аз ще дам 10 за човек, ти бутли си. Ба ще мерля в турнири това. Ти обаче май вари 30 на 70, бе. Или той е 70 на 30. Естествено, когато трябва няма да даде хубаво време.
Тъпата барака. Зна колко победи си, Йорджи? 7. На 7. И никой не е при тебе. Yep. Сега ще дойдат. Ти ще ги изстреляш. Ще им дареш на тази наскоро. Няма ли една мазичка да дойде, човек? Опера си и калипата. На 6 победи? Да. Мате, верно ли? Че няма никой, бе. Ето те станали с унеделя мазата, тъпата, гнусната, умирисаната. Але, верно е на 6? Ти... верно е. Е, не, човек, само ми кажи, че Иво ще дойде преди Лади и Нисани и всичко при мене на 7. Е, ти не си сериозен. Има надежда за първо и второ място, между другото, няма да лъжа. Какво е това? Това на земята, бе, човек, този! И аз задух... Добре, не е лошо време, 67 не е лошо време. Айде, Йорди Славчо! Бибиазно грифига из Ян Бибиян. Оф. Е, той щом сега до сега не е смел да се пусне. Значи може и сега да не се пусне. Ти на 8 ли си? Не, сега отивам. Добре. Може ли още един път да дойде опилчето, моля? Много се насъмнява никой примерно. Добре, добре, това е добър знак. Давай, давай, давай сега. Да ти казвам, че вече съм изградил такава репутация, че никой да не идва. Просто ги е ставя са посред. Така знак, че и... Данка на 7 ли си? Данка на 7 ли си? Не, на 6 съм, брат. Виждам и това, ето ти го сменеш само и Станислав. О, ти ми... Иначе, виж... според мене не се пускат с тебе, защото Ладата се казва същото има като Тонисън. Ладата е готина, бързе. Добре, имаме надежда за първо, второ, имаме надежда. Че за топ 3 опел ще има надежда. Не. Стига, бързе. Едно и две. Ако този падни, виж, ако Нисана падне и Данката някак си дойде, топ 3. Бе, Нисана дава констант. Да, бе, Нисана си дава констант 50, 40, 60, 30. Абе, Нисана ще го чука му газо. Нисана. Той то беше записал, то преди беше записал 30, но 20... Е, 11, 10, 9, 5, 1, 0. Идваш ли, Данка? Шала, дали ще го пия? Пускам шала. Пускай, пускай, ари, давай, давай. Му да дойдеш, случайно. Няма да имаш време да се пуснеш с него. А, Павел ще... И Павел чуло, то хуй сега се спавня при мен, сигурно. Ако Данката дойде, човек, аз ще го изпреваря, ама. Не, ако падна Павел, от шала няма как. Давай, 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 бързо, бързо, бързо. Речи му бедата. Няма, аз паднах от твата. Как падна, бе? Как падна, бе? Не дава, да, 25-26. Не дава време. Шава, с кого време, бе? Тепък е калива. Е, люката дойде. Е, тук стана уш. Няма да стане, брат. Дано да се изпадали, че. Ама, човек, още ли идвам, брат? А ти първи дойде на 7, така че едно-две са все още. Чакай се още. Ами, за още никой не е дошъл. Аре бе, някой шалчи, няма ли да дойде нещо, да и... случайно... Бате, седи си кротък, никой няма примера. Чакай, чакай. Вземе, човек, едно и две ще са, бе. Чакай, да, макни, не говори, бе, ще осъдя, бе. Шал, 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 дай ми шал, дай ми шал, има 10 секунди, искам шал да дойде тук и да таком. Молец съм. Майка ти топа. Еми няма. Брат, няма никой при мен. Сега ще ти кажа дали в тия последници, които някой ще дойде. Ако не дойде, никой сме. Е, едно от две, защото ти пари дойде на 7. Нали така? Да. Май. Да, но. Сега ще видим. Ако не сме едно от три, ма пак е добре. Не, трябва едно и две. Е, трябва да може. Не, няма никой при мен, брат. Чакай, апгрейдни си туи, бе, момче.
Айде сега стискай да сме едно... Дано ние някой да е... Дано да са се изтрепали кучетата. Дано, дано. Да, няма някакъв пример. Чакай, чакай, чакай сега, батко. Той сега тук... Даже е местата. Yes, дано, дано, дано. Че този баротник не мога го гледам. Тъп шибан Nissan, мама ти тъп. Продай го, брат. Нали? Айде отивам, айде, чао. Замина. Замина, брат. Айде, продадохме го, вече няма Nissan. Аре бе, колко секунди? А! Айде, ус! Айде, казах ти! Айде! Казах ти, бе! Куче, куче! Ай, виж се, кога... Сега... Слушай, слушай, ето си импостър. А, Opel Калибра на 8-мо място. О, о, какво се случи тук? О, май гол, е така се прави. Шо? О! Ама, не бе, Шайни, тос... Данка, то шала е бърз, аз мислех, чак, аз бърках Red Max. Сега, да знае... Шала е бърз. Момчета, да знаете, тос отгоре е импостър.